PRP е инжекционна процедура, която използва богатата на тромбоцити плазма на пациента. Плазманата компонента съдържа стволови клетки и тромбоцити, богати на растежни фактори. Когато се инжектират обратно в кожата, те ускоряват естественото производство на колаген и еластин в тялото, за да осигури цялостно подмладяване на кожата. Богатата на тромбоцити плазма или PRP се добива от собствената кръв на човека. Тя съдържа концентрация на един вид кръвни клетки – тромбоцити, и плазма, която е част от състава на кръвта. В началото на процедурата се взема малко количество кръв от пациента, специална проветка, която се центрофугира и така получената плазма се изтегля и инжектира обратно от вашият опитен специалист. PRP може да помогне за подобряване текстурата и качеството на кожата, да намали бръчките и да насърчи растежа на нов колаген, с което да доведе до един по-подмладен и озарен външен вид. PRP може да се използва и като ефективно лечение за възстановяване на косата. Процедурата отнема около 45 минути, като за максимален ефект се препоръчва да се направят 4 процедури през интервал от 4 седмици.